Но английската революция е предшествана от холандската, която минава за първата буржуазна революция. Нейната особеност е тая, че Холандия е под чуждо владичество. Това е испанско. И там наместника на краля, испанския, е херцог Алба, прочут с жестокостта си. Така че холандската революция е една смесица от национална и социална. Социална в смисъл, че разрушава остатъците от феодализма. Това е в 1581 година. А що казват, че ги разрушава, защото примахва... Еми примахва аристокрацията, примахва също испанското владичество, което носи структурите на абсолютната монархия в Холандия. А те нямат ли крал сега? Еми по това време на окупацията мисля, че нямат своя кралство, щом херцог Алба е наместника на испанския крал. Не съм съвсем сигурен, помниш ли нещо? Не, мисля, че впоследствие им правят някакъв така, че... Моля? Впоследствие им слагат някакви смисъл по това време, не, те си част от Испания. И справят някаква република там, като... Република не правят, след като отхвърлят испанското владичество, мисля, че имат конституционна монархия. Пак не съм сигурен, не, но мисля, че е това. Тяхната революция не придобива крайните форми. Няма оная еволюция на ляво, която претърпяват британската и още повече френската революция. Минават през различни етапи, стигащи до във Франция, даже стигат до нещо прилично на анархизъм. Това са групите на Ебер, на Шомет, които са гилотинирани от Робеспиер. Добре, чеки са... Обвинение в шпионаж. Значи те са дигат там, правят национално въстание такова срещу испанците и срещу техните подлоги на ледят с Станов. И не само подлоги, както нашите са били срещу чурбаджиите. Са били срещу чурбаджиите не само, защото са подлоги на турците. Имало това е социален елемент. В Холандия? Насякъде, всяка революция го има. По-големи или по-малки мащаби. Е, да, но ти не можеш да кажеш, що срещу чурбаджиите, като тя ги предложа местната аристокрация. Там то Вилхелм Морански си е техен аристократ, нали? Аз за това не мога да разбера. Е, виж какво сега, в тая ранна фаза на буржоазните революции, в тях участва и част от аристокрацията. Както участва и част от духовенството. Макар че това са две класи, характерни за феодализма, вътре в тях също настъпва разложение, вътре в тях има също обедняване, някъде играят роля идейни причини и от най-различно естество. И някои от тях, особено от по-нищите слоеве, застават на страната на революцията. А, значи тия идеите на просвещението, където после Френската революция играят роля, те изобщо играят някаква роля там в Холандия или просто си едно доволство? Могат да играят роля в Холандия, защото те са с 200 години закъснение. Явяват се след 200 години. По времето на Холандия и ако щеш и по времето на Кромвел в английската революция, много по-голяма роля играят не идеи подобни на просвещението, ами разни ереси религиозни. Добре, значи той за, че това, което те го наричат, в смисъл, тогава хората са дигнали точно без буквално от недоволство. Значи... Има някакво, знаеш, буквално от недоволство. Недоволство е имало, ама са имали определени искания. Повече права, повече свободи, повече хляб, колкото и неясно формулирано да е било това, това е било същността на най-левите. Защото възстаналите и участващите в революцията, както и той ти казва, не са една компактна маса. И още повече, когато революцията е в развитие, във възход,
Това ще бъде много добре и при френската, и при руската революция. В началото водещите фигури, а пък ако щеше сили, са фигури и сили около монархията. Даже след като монархията в Русия абдикира, княз Лов, който е монархист, става първият министър-председател. Във Франция Мирабо, граф Мирабо, е един от водачите на опозицията срещу краля, но краля не е веднага елиминиран. Краля 3 години е крал. Нещата не стават... Добре, защо тога изобщо имат куража да го наричат революция, това нещо, което става в Холандия, примерно? Значи те... Еми защото сменя системата. Смеря политиката. Пак ще позвучи малко като марксистските обяснения, но прямо през средновековието има просто и малък елит, именно аристокрация, клир, които имат икономическия монопол. Въпросът е, че през многото време... Икономическия монопол на човеките. Икономическите и социално-икономически динамиката се променя. Има нови хора. Съответно, защо правилно има аристократ? Един беден аристократ, за не толкова беден, започва да се занимава с бизнес, например, да изнася нещо роби за Америка, ако щеш. Въпросът е, че той трябва да плаща църковен данък, трябва да плаща на краля, на местния феодал и не знам си какво е. Естествено, че той ще дигне революция. Разбираш ли? Трябва да имаш правит... А то не е чисто, много естествено. Така се променя системата, то не е само чисто политически. Той е буржоазна революция, при това тя не се развива точно по начина, по който ти казва Филип, защото далече не буржоазията е ударното ядро. Буржоазията използва революцията след това, както болшевиките използваха руската, за да се настанат и превърнат номенклатура. Но решаващите в... И това е характерно за революциите, големите социални революции, и тяхната масовост. А масата, която участва е по това време селска, занаятчийска, тук там е малко наемни работници, или това, което във Франция му викат санкюроти, безгашници. Добре, аз имам два въпроса. Първият въпрос е това, което го казахме преди малко, нали, за теорията на Маркс, че се изчерпва, нали, трябва системата да се изчерпи вече, да няма на къде да лавира, на къде се реформира, за да се стигне до революция. Тогава в Холандия, аз сега, нали, ние познавам историята, обаче съм останал с впечатление, че те изобщо не са се правили труда да се реформират испанците, просто са искали с бича и с секира. Кой да се реформира? Испанците? Ами да, някакви реформи да предприемат там, имало ли е такива опити изобщо? Не са испанците мотора на революцията. Напротив, испанците са контрреволюцията там. Точно, че мисълта ми е, че властта всъщност не е правила опити да закърпи положението. Те просто искат да бият и они отдолу да крутоят толкова. И колкото повече ти отдолу буйстват, нали, нещо недоволство, толкова повече отгоре са ги натискали. Да, да, ама накрая това се оказва невъзможно. Мисля, че по това време, не мога да спомня, по това време ли морската битка на Великата армада с Великобритания, май тогава те са бити и тогава почва залеза на Испанската империя и на Португалската. Имай предвид, че в развитието на капитализма Испания, Португалия и италианските градови републики са най-развитите в Европа и най-мощните. Специално Испания. Реално, специално Испания чисто икономически пропуска тази модернизация, която се случва в този момент, поради огромните количества пари, злато и ресурси, които идват от Южна Америка. Виж, те могат да си поддържат армадата само с това. Докато в Северна Европа започва да се промяната икономическата, която в имаме те се казват по-силно от испанците. Испанците вече нямат армада, не могат да... Англичаните, които ги изместват, също крадат. Изобщо в зародиша на капитализма стоят на първо място грабежа колониалния, на второ място търговския капитал, на трето място експроприацията на селените,
Това е, става два века, близо не два, но колко? Век и половина преди Кромуел и Елисавета в Великобритания, когато поради нуждите на британската текстилна промишленост, нужда от вълна и прочие, трябва обработваемите земи да се превърнат в пазбища за овчета. И Томас Мор пише в утопията си, овчета изяждат хората. Всичко това е обезземлено с най-жестоки средства, като целта е от една страна да имат пазища и овце, да имат суровина за текстилната индустрия, но от друга страна е да ги освободят тая работна ръка от селото и да я вкарат в фабриките, които ги наричат домове на ужаса, където се работи по 16 часа. И понеже не са толкова много домовете на ужаса и няма за всички хляб, макар при тия ужасни условия, една голяма част от селените, които са обезземлени и нямат място в града, стават разбойници. Планините на кралството са пълни с разбойници и с най-страхотна жестокост ги ликвидират. Но това са стотици хиляди хора. С отрязване на главите, с дъвгосване, с вериги и така нататък. Това е в раждането на капитализма. И част от тия елементи са много добре разгледани от Маркс в Капитал.